Добър вечер. Започва денят УНЕР. Аз съм Даниела Ангелова и днес продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Новите разделителни линии в парламента, разговорите за кабинет с третия мандат и битката на държавата с пожарите. Това коментираме с Валерия Велева, Цветанка Андреева, Румен Христов, Калян Методиев и Емануил Йорданов. А време е да започваме. Съдбата на третия мандат и готви ли някой преврат срещу председателя на Народното събрание? Това питаме Валерия Велева и Цветанка Андреева. Добър вечер, дами, и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер. Започваме с това. Преди третия мандат, наистина ли някой готви преврат срещу Рая Назарян? Това, за което заговори днес Делян Пеевски. Да, дали е истина или просто някой така плете някаква подобна интрига, но в политиката всичко е възможно. Един такъв сценарий изглежда реалистичен от гледна точка на заинтересованите страни. Най-малкото, защото биха се разместили пластовете в навечерието на новите поредни предсрочни избори. Много би напомнил ситуацията, когато Никола Минчев беше свален. Всъщност, може би това би вдигнало градуса, но няма да е в полза на тези, които спрягат за, според мен, така, за поръчители, за извършители на подобно нещо. С участието на президента, каза Пеевски. Да, това е вече съвсем реалистичен вариант, защото намесата, интервенцията на президента Раде в политическия живот е много очевидна. Особено в БСП. Ние виждаме там от години наред директната му намеса, кадруването, заиграването непрекъснато с някоя партия, създаването на политически партии, като се почне от Продължаваме промяната около Стефан Янев. Сега пък Има такъв народ, е припозната като поведение пропрезидентско. И разбира се, намесата му в ДПС, и то от гледна точка на един конфликт, който е разрушителен преди всичко за ДПС. Неговата намеса е публична. Сблъсъка му с Пеевски, като единствен политически лидер, който си позволява на глас да обвини президента в корупция, така и в доста тежки грехове и злоупотреби с властта на служебния институт, е в крайна сметка Пеевски. Така че Радев има видим интерес да заиграе с лагера на Доган срещу Пеевски. Госпожо Велева, вие първо вчера разказахте за тази интрига. Днес Радев за първи път коментира решението на Конституционния съд и изрази своето недоволство от това решение. Както вече е известно, това решение оставя така наречената къса листа за избор на служебни премиери, и той самият се обърна към журналистите и каза: кажете ми вие кого да избера за служебен премиер. Тоест, президента не е доволен за това, че са му ограничени правомощията. Той наистина няма кого друг да посочи за бъдещ служебен премиер, освен отново Главчев. А между него и Главчев отношенията не са окей. Рая Назарян вече каза, че ако тя бъде посочена, ще се откаже. В тази интрига, тя наистина съществува в нечии болни мозъци на Продължаваме промяната. И това означава ли затопляне на отношенията с президента? Да, това означава затопляне на отношенията между Продължаваме промяната и президента Радев. Именно с това, че някой трябва на парламентарно ниво да проведе това негово желание, някой друг да бъде посочен за служебен премиер. Във всички случаи Радев, колкото и да желае да иска да има власт, тази конституция, конституционните промени, направени от Христо Иванов, просто му орязаха му крилата. За първи път днеска пролича на президента, който би трябвало да е така държавотворческа институция, да си позволи да коментира в негативен план решението на Конституционния съд. Така че в тази идея, изобщо в тази приказка за готвен заговор, има много хляб.
Най-малкото, защото са правени такива сондажи това да се случи. Но това първо... Това е трудно осъществимо. Първо, няма време. А второ, да измислиш някаква причина, за да свалиш председателя на парламента, при положение, че имаш ГЕРБ, които стоят твърдо зад нея, при положение, че имаш ДПС на Пеевски, които стоят твърдо зад нея, при положение, че има и още политически сили, които стоят твърдо зад нея, това са наистина някакви абсурдни така движения на политически сили, които в някаква безизходица са готови да тласнат държавата в абсолютна конституционна криза. Просто си представете ние на прага на избори да имаме свален председател на парламента и да търсим някой друг, който пък да става премиер. Това са такива абсурдни действия, които наистина пак казвам, че са, за съжаление ще кажа думата, болни мозъци. Госпожа Андреева. Да, Радев доказано обича да си отглежда премиерите. Нали? Той ги подготвя за политиката. Кирил Петков е един много добър пример в това отношение. Спрягането на Гълъб Донев като екип, който е алтернативен, веднага може да влезе, нали? Едва ли не да управлява. Само че от гледна точка, ако Радев влезе в политиката и прави кабинет, изпълнителна власт, нали? Така че той много държи да покаже, че има набор вече от премиери и влияние в политическите процеси, с което може да дирижира политиката от така дистанцията, която има от институцията на президент. Разбира се, това е нож с две остриета, защото в крайна сметка рейтинга на самия президент започва да пада и това е нормално. Кризата, между другото, яде така и от неговия имидж. Няма как един президент, който не е способен да се справи с една политическа криза, а по-скоро е продуциран непрекъснато с подобни интриги, да не бъде засегнат от всички негативи на политическата криза. Така че не съм сигурна, че той ще излезе като успешен политик в края на мандата на президент, да се трансформира в успешен политик. Дори и сега да излезе от президентството и да отиде на едни избори. Май няма да го направи избори. Сега. Той има целия лукс да говори от името на тази институция, но дори да отиде, да си представиме дори хипотетично, че печели. Той няма да спечели с пълно мнозинство. Ще се озове в безизходицата на същия този парламент, който ние непрекъснато гледаме, че се възпроизвежда. Но това е част от, според мен, от неговата стратегия да продуцира скандал след скандала в кризата. Аз тук специално искам да подчертая, че това, което днес държавата изживява като политическа безизходица, като тотална криза, като озверяване на политическите субекти, нека да го върнем, че започна от лятото на 2020 година с вдигнатия юмрук. Тогава Радев тръгна срещу легитимните институции в държавата. И тогава започна това именно разслоение политическо, парламентарно, партийно, което в момента виждаме. Тоест, той е наистина в основата, президента е наистина в основата на тази криза, която в момента изживява цялата държава и цялата партийна система. И това е неговия огромен грях. Нито един президент от зората на прехода до сега няма такъв грях към държавата, както президента Радев. Той има ли роля в разцеплението на ДПС? Или това е преекспонирано от Пеевски? Факт е, че заемаш страна, както каза госпожа Андреева, както в процесите в БСП, така и в процесите в ДПС, вече показва някакво вътре влияние в тези партийни процеси. А един президент трябва да категорично да стои настрани от тези неща. Не само това. Той трябва да се опитва да продуцира съгласие. Всички президенти от 1989 година насам продуцираха съгласие в най-драматични моменти от историята на България. Аз ще ви дам пример с Петър Стоянов. 1997 година, когато бяхме стигнали едва ли не до гражданска война. 4 февруари. Той
той усмири десницата, усмири левицата, намери път тези две политически сили да изработят съгласието и България да не бъде изправена до криза. Нека да си спомним Георги Първанов. Георги Първанов е президента на съгласието в България. Радев е президента на разделението, за съжаление трябва да го кажа. Госпожо Андреева, колко сериозни процеси протичат в ДПС и БСП и това опасно ли е за парламентаризма ни? Особено в ДПС протичат процеси, които не сме наблюдавали друг път. Всичките кризи, които бяха сочени в така кратката от гледна точка на историята живот на ДПС 30 години и няколко, за първи път имаме битка между лидери. А не лидер, който те първо ще се доказва. Пеевски се доказа като лидер, който успя да изведе ДПС на второ място. Нещо, което беше така невиждано. И разбира се, президента Радев чисто идеологически, ако щете, няма нужда от силно ДПС, което на всичкото отгоре държи евроатлантическия курс много здраво. Не само на теория, но и на практика. Така че Пеевски не е желания лидер на ДПС от президента Радев, но той да се включи така някакси в обожествяването на фигурата на Доган, според мен е много ретрополитически ход. Той може да си навлече единство на негативи. Между другото, това важи и за Христо Иванов, който открито призова да се... Тактически, да, да се... Христо Иванов, който изгради цялата легитимност на реформата, всъщност в битката си с Доган, сега участва в неговото легитимиране. Така както всички около кръга Доган сякаш черпат власт от неговата харизма. Само, че легитимността на властта 21 век в европейска държава не може да се черпи от сакралния образ на един лидер. Тя идва от електората. Така че е добре ДПС преди всичко да гледа интересите на електората си, защото оттам му идва силата и влияние, не от свещения извор в госпожа Велева. Има нещо много така... Съдбата как си играе с хората, имам предвид Христо Иванов. Значи той не можа да се... След като беше в прегръдката на Христо Иванов, беше в прегръдката на Пеевски, използва целият авторитет на Пеевски, целият мощ на Пеевски в парламентаризма. След което не може да се справи с него, с тази силна личност и изведнъж стига до Доган да го моли, за да се справи с него, да бъде елиминиран, да бъде свален от политическата сцена. Ма това е толкова абсурдно. Това показва такава липса на политическа адекватност, на политическа реалност. Че аз се очудвам за Христо Иванов, за който така вдясно го смята, че е най-умният, едва ли най-умният политик. Това просто е абсурдно. Това не означава ли и отлив от страна на избирателите след тези думи на Христо Иванов? Разбира се, че той ще бъде наказан и ще... Дясното ще бъде... То от снощи дясното е взривено от тези думи на Христо Иванов. Вие видяхте, генерал Атанасов и Христо Иванов са на различни мнения за това. Разбира се. Не може, когато ти си бил преди 4 години лодка там си, едва ли не като крайцер Аврора си акостирал пред Росенец, сега да казваш: о, Росенец, елате насам, защото не мога да се справя с Пеевски. Ба това са такива абсурдни неща в българската политика. Те са просто тоталната неадекватност на българските политици. Нямам друга дума. И най-страшното е, че те продължават да обсебват политическото пространство със своята политическа немощ. Ние затова сме на това ниво, държавата е на това ниво, защото е окупирана от такива личности, които не могат да се дръпнат насреди и да кажат: окей, сбърках, съсипах държавата с тази конституционна реформа, направих президента да бъде с отрязани ръце, за да не може да се избере служебен премиер. Сега ще каня някой друг, понеже не мога да си свърша битката с Пеевски. Виждате ли за какви абсурдни неща говорим? И ние ги говорим в това българско политическо блато, при положение, че светът е изправен пред такива глобални катаклизми. Ние се занимаваме с лодката на Христо Иванов.
и неговия проблем, неговата фиксация в един политически опонент. Не случайно ви казах, и БСП, и ДПС ще имат вероятно проблеми с регистрацията преди изборите. Не само това, проблемите с регистрацията ще доведат до това, че вътре ще има вероятно две партии. И че вероятно в следващия парламент ще има две ДПС-та. И че вероятно в следващия парламент, не знам, може да има две БСП-та. Не знам, чак това са абсурдни неща. Или просто госпожа Нинова ще нареди листите на Гуцанов и на Атанас Зафиров. Няма никакви правила в българската озверяване. Ще използваме една наистина много тежка дума, но ние сме стигнали до ръба. Това не са партии. Това са политически глутници, водени от своите водачи, които нямат никаква идея за това, за бъдещето на България и нямат никакво чувство за самосъхранение на политическите си организации. И освен това, за съхранение на държавата. Държавата е просто в насипно състояние. Госпожо Андреева. Съжалявам за тези остри думи. Да. Разбира се, отвъд емоцията, аз категорично вярвам, че политическите партии все пак са тези, които демократичната система, каквато сме ние и каквато отстояваме, превеждат гражданския интерес към институциите на властта. Но наистина това, което се опасявам, че се случва, е загуба на фокуса върху големите цели пред държавата, голямата битка на фона на геополитическите различия. Там трябва да е фокуса на политиците, а те сякаш наистина се вкопчиха в битки между себе си. Вътрешно-партийни битки за собствен интерес. Партиен билет. Изобщо почва да се размива този фокус и вижте, някой има интерес от целия този хаос. Защото когато преследваш древните цели, тогава изпускаш голямата. За мен съдебната реформа е много голяма цел. И наистина тя трябва да бъде в основата на консенсус и на следващо парламентарно мнозинство, така както беше. Те го разрушиха, имаха конституционно мнозинство. Но да изпуснеш геополитическия фокус, да се откажеш от евроатлантизма и да си склонен да заиграеш с противника си, с тези, които искат да отклонят държавата от този курс, в името на древните цели, които наричаш големи цели, то това е много пагубно. Защото, знаете ли, няма да ни се наложи да се бием с корупцията, ако България изгуби демокрацията си и отидем в един авторитарен, не казвам даже и тоталитарен режим. В авторитарния режим корупцията е начин за разпределяне, официален начин за разпределяне така на благата. Така че битката с корупцията преди всичко иска геополитическия фокус, удържането там. И видяхте, Европейската комисия ни каза, нищо не сте направили с тази битка по високите етажи на властта. С третия мандат нищо не казахме, защото няма какво просто, да очакваме. Просто не си заслужава да го коментираме, защото за мен ИТН са антисистемна партия и точно те да водят преговори за правителство, тръгвайки от независимите депутати, това показва тяхната абсолютна несериозност и нещо повече, неподготвеност. Да се водят преговори за правителство, това е много сериозна подготовка. От шоумени това не може да го очакваме. Още повече, че в този парламент имаше шанс да се състави правителство само с първия мандат. И беше наистина предложено, да, партийно правителство, но беше правителство от експерти. И ако това правителство беше прието, беше гласувано, това щеше да заработи веднага. Кой го проигра този шанс? Всички го проиграха в парламента. Всички с начина, по който се отнесоха този елемент от парламентаризма и с това, че абсолютно безотговорно изправят държавата пред седми избори. Всички в този парламент. Вероятно с още по-ниска избирателна активност. Вероятно с още по-ниска избирателна парламент. Активност. И наистина това на някъде ще избие. Дали след една, след две години, но ако това падане, стремглаво падане на партиите не спре по някакъв начин, просто нас ни очаква диктатура. Нека да си го кажем. Да, тесно партийният интерес надделя в това събрание, защото ако днес на времето на третия мандат се питаме добре ДПС на Доган, защо не бяха толкова диалогични, защо не подкрепиха
първия мандат, който беше най-близко до реалността, може би единствената близка. Това попитах преди малко. Защо? Как отговаряте вие? Ами защото това е очевидно, фокусът е вътре в партийните боричкания, а не в създаването на някаква устойчива власт. Така че това е отговор. Аз очаквам Има такъв народ да излезат накрая след тези разговори и да обявят, че партийната система е съсипана и е време за президентска република. Те го обявиха това нещо по време на консултации. Още веднъж ще кажат, ето ние се пробвахме, лидирахме тези разговори, нищо не става. Освен това, те започнаха тези преговори за третия мандат с една така... с една заявка, че ще се покаже на тези преговори кой всъщност тласка страната към избори. Тоест, тук ще бъде показан виновника, ще бъде изваден пред черната дъска. Виновника, слаби виновници. Има и виновници, да, който ще каже, ето да, тези ни тласкат към и така учителката, която ще... посочи тези слабите ученици, ще бъде Тошко Йорданов. Това вероятно. Ще им вдигне ли обаче резултата? Има не, такъв народ и трябва не, да приключим. Нека да не. Значи, българският народ вече толкова е обръгнал от тези политически ежби, че не може да бъде излъган. Той затова не иска да гласува. Неговото отвращение от политическото в момента се изразява в това, че загърба всички. И търси алтернативи. Финални думи от вас, госпожа Андреева. Да, разбира се, разлика между политици и общество се засилва все повече, защото наистина, пак казвам, загуби се големия фокус, важните цели пред държавата. Шоуто, което предлагат с непрекъснатите скандали, не е интересно за гражданите. Ние имаме друг дневен ред. И общо взето държава и общество се разделят от политиците. Държавата гаси пожари, обществото гледа с тревога, а политиците се карат. Да. Благодаря ви. И до нови срещи. Благодаря. Валерия Велева и Цветанка Андреева пред Денят Онер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.